Не се предвижда увеличение на цената на топлоенергията в Бургас. С внедряването на нови технологии, бургаската топлофикация успява да постигне устойчиви цени за своите абонати. Това посочи и директорът на дружеството инженер Христин Илиев. Някои нови и по-високи сметки за ток могат да се обяснят със студените зимни месеци, каза още той. 7 нови когенератори са били внедрени в производството на парно и топла вода в Бургас, което повишава ефективността на работата на бургаската топлофикация, посочи инженер Илиев. И това до голяма степен ни помага да задържим цените на топлоенергията. Между другото, цената на топлоенергията в Бургас е най-ниска в цяла България, цялата страна. Ние може да се гордеем с това, че доста години вече подред държим най-ниска цена на топлоенергията, благодарение на всички тези неща, които ви разказах, които правим в технологично отношение, и поне аз не очаквам някакво повишаване на цената на топлоенергията. Сега зависи, никой не може да каже, но тя основно се влияе от цената на газта. Виждате как върват цените. Зимата е малко по-висока, лятото пада, даже сега от 1 април цената на газта е с около 14% по-ниска. Така че не виждам да се отрази нещо върху крайната цена на топлоенергията. Цените на топлоенергията се регулират от Комисията за енергийно и водно регулиране и често те зависят от цената на природния газ и други фактори, като например все по-високите разходи за ремонти и поддръжката на мрежата. Бургаската топлофикация обаче поддържа най-ниската цена на парното и топлата вода в страната и се стреми да няма резки промени в цените, посочи директорът на топлофикация инженер Христин Илиев.